Здравейте, приятели! Надявам се, че сте добре. Добре дошли в канала Пазителят на Зеларин. Тук ще ви запозная с моята научно-фентази концепция. За тези, които не знаят, това е истински хибриден жанр между фентази и научна фантастика. Слагам номера на видеото в скоби след заглавието, за да може да следите историята. Това е второто ми видео. Пазителят на Зеларин не е книга. Пазителят на Зеларин е история. Аз не съм писател, а разказвач. Като всеки творец, аз търся публика. И ще се радвам вие да бъдете моята. И така, без повече встъпителни речи. Нека да започнем. В крайна сметка Джулия успява да открие Дария. Дария е вече много стара. Тя е в града на свободата. Това е провален концептуален град, в който няма парична система. Града на свободата е опасен град с водяващо високи нива на престъпност. Но това не спира младото момиче. То намира Дария и се опитва да разпита старицата за мисия 6. Дария отрича всичко, заявявайки: проклетите криокапсули не се отвориха. Бяхме замръзнали вътре като консерви повече от четвърт век. Сега ме остави на мира или ще извикам ченгетата. Джулия не се отказва и с много перипетии убеждава Дария да й каже истината. Може би споменаването, че го прави в името на наскоро починалия си дядо, накланя везните. Дария казва на Джулия, че няма да повярва на нито една нейна дума. Тя започва със своята история. Искаш истината, казва тя на Джулия. Ето я. Сега ще продължа с разказа на Дария, защото в моя свят аз съм Дария. 3, 2, 1, екшън! Черната дупка Луси беше най-близо до нашата слънчева система. Вече знаеш, че официалното изявление бе, че криокапсулите са били повредени и не са се отворили. Истината бе по-различна. Криокапсулите наистина не се отвориха, с изключение на моята. Събудих се сама на кораба. Веднага проверих местоположението ни. Бяхме стигнали до черната дупка Луси, но нещо не беше наред. Скоро разбрах какво. Изкуственият интелект на кораба ми съобщи, че сме в друга галактика. От началото не повярвах, но изкуственият интелект ми го доказа, показвайки ми снимки от бордовите телескопи. Да, наистина бяхме в друга галактика. Бях, меко казано, шокирана. Изкуственият интелект не можеше да ми каже в коя галактика точно се намираме. Не можеше да открие Млечния път. Това означаваше, че сме много далеч. Умопомрачително разстояние далеч. Чутото ме потресе. Знаех, че няма връщане от дома, дори да бяхме в съседната галактика Андромеда. Имаше, но щеше да отнеме около няколко милиарда години. Толкова много мисли минаха през главата ми този ден. Тъжни мисли, депресивни мисли. Мислих за родителите си, за сестра ми, за приятелите си. Никога повече нямаше да ги видя. Изглежда, че бяхме минали през черната дупка. Това беше невъзможно според изкуствения интелект, но все пак бе най-доброто възможно обяснение за нашата ситуация. Също според изкуствения интелект. Бедната машинка беше объркана, както и аз. Прекарах около седмица блъскайки си главата, опитвайки се да намеря решение на този неразрешим проблем. Но уви, без успех. Тогава дойде пирамидата. Появи се в товарния отсек на кораба и бе направена от злато. Бе внушителна, блестяща и лъскава. Изпълваше целият трюм, левитирайки на метър над пода. Върхът ти беше дори по-близо до тавана. Това ми показа главният холоекран. Изтичах бързо до товарния отсек и застанах пред отворените порти. Бях невъоръжена. Не мислех, че мога да направя каквото и да е на нещо толкова напреднало, което можеше да се телепортира в моя кораб. В пирамидата имаше нещо. Присъствие. Бях уплашена, но в същото време привлечена от него. Влязах в товарния отсек и се изправих пред златната пирамида. Ярка светлина ме заслепи. Загубих съзнание. Това беше всичко за тази вечер, приятели. Скоро ще продължим. До следващия път. Нека силата бъде с вас.